Случаите на посегателства срещу българските учители се увеличават. Ако през 2017-2018 година проявите срещу авторитета и достоинството на преподавателите са били 391 на брой, то през следващата 2018-2019 година те се увеличават с около 20%. Дани на МОН показват, че са нараснали и другите нарушения на обществения ред в българските училища. Скок с около 16% има при случаите на вербална агресия. Физическата агресия в клас пък през 2018-2019 година намалява с 10%. Проявите на турмоз също са намалели с 20 на 100. Кибертурмозът се е задържал на същото ниво 280 случая. Регистрираните насилия върху деца са 225, което пък е с 44 случая по-малко от 2017-2018 година. В областите Бургас, Варна и Велико Търново има намаление на инцидентите. Нова Велико Търново случаите на насилие над учители са се увеличили и посочват от Министерството на образованието и науката.